Здрасти! Добре дошли! Добре дошли на Зарко Готвин! Да, отдавна не бях го правил, но понеже стигнахме 30 000 абоната днес и аз не бях почерпил, нито направих видео, затова днес ще ги готвим, ще правим торта от хляб. Да. Така че се залагаме за работа. За рецептата ни трябва бита сметана. Имаме я. Захар. Имаме я. Ванилия. Бе, нали купих преди малко. Имаме я. Хляб. Сладко от някакъв плод. И... Това не знам какво е, но нямаме го. Но както винаги ще импровизираме и ще направим шедьова. Окей, първо ми трябва купа. Купа. И изсипваме... О, най-важното нещо. Един професионален готвач винаги си мие ръцете. Изсипваме цялото количество. Между другото ще оставя линк към рецептата долу в описанието. Така, изсипваме две лъжици захар. Да, забравих да ви кажа, че... рецептата е една от най-здравословните. Сложихме две лъжици. Аха, трябва да сложим лъжица и нещо. Да, едно такова. Който помни това устройство е OG. Добре, мисля, че е готово. Вижте какво направихме. Така, следващата стъпка. Първо трябва да си отрежем хляба с ножица. Какво? Не сте си рязали хляба с ножица? Ха. Не сте истински готвачи. Смятам толкова да е голям. Толкова някъде. Мисля, че стигне за всички нас. 30 000 човека. Вие как сте иначе хора? Как е живота? Отдавна не сме готвили заедно. Между другото, днес ви казах в Instagram сторито. Кажа, че който иска в момента да задава въпроси, каквито и да са. Ето го първият слой. Мисля, че изглежда добре. Отгоре слагаме сладкото от ягоди, но той е като желе, така че не знам как ще го разнесем. Всичко това ми излезе 9,80. Аз захар имам в къщи, но трябваше да купя този хляб, ванилията, битата сметана. И какво искам да кажа е, че този деликатес може да изглежда толкова апетитно и да ви текат лигите вече, но не е толкова скъп. Също така сигурно си казвате, много е чиста тази кухня. Какво се е случило тук? И аз ще ви кажа, просто изчистих за първи път. Обърнете се да видите какво се случва там. Да, тук всичко това. Да, правя ремонт вкъщи. Та, правя ремонт вкъщи и всичко е мръсно. И току-що осъзнах, че хората на видеото слагат по 4 фили на блат. Кавички, аз слагам по 6 фили, т.е. ще е само от 2 пласта нашата торта, но хей! Готово! Какво? Но не! Какво мислихте си, че просто е така ще оставим тортата? Ха! Аз съм чеф Рая. Гледайте сега. Захарни пръчици. Ще поръсим отгоре да закрием някои недостатъци. И вуаля! Имаме торта за 30 000 човека. Отиваме на масата. Ето я и нашата вкусна торта. Къде ще седнете? Там? Добре, ето чиника. Една чиника за мен. Колко искате от тази здравословна торта? Едно? Ма тя е здравословна. Нека са получи от едно. Не. Добре, едно ще. Заповядайте. Искате ли вилица или лъжица? Черпак. Добре, ще ви дам черпак. Ето ви черпака.
Аз изех лъжицата. Опа. При няколко дни се замислих как точно по това време миналата година бях на 200 и няколко абоната. Сега сме на 3200 и няколко абоната. Просто ви благодаря. И надявам се да ви хареса тортата. Момента на истината. Май трябваше да взема по-голяма лъжица. Читая. Това ми харесва. Мислих, че ще бъде много гамен, сериозно. Това е мега вкусното. Дори с черния хляб. И сега въпроси и отговори с Зарко Раев. Седен лаптоп е в сметана. Първият въпрос. Чувстваш ли се горд с това, което постигаш? Горд? Не, но със сигурност се радвам, че има нещо, което аз обожавам да правя и хората го харесват. Как за една година от 200 абоната отиде на 3200? Ботове? Не, ботове не съм използвал. Не мога да отговоря на този въпрос. Благодарен съм за... Благодарен съм на всеки един от вас, който се е абонирал. Много се радвам на успехите ти, продължавай в същия дух, радваш ме с всеки твой клип. И вие ме радвате. Една от най-хубавите аудитории имам. Marvel или DC? Батман е уникален, както Жокера и Бейн, но Iron Man и всичките Avengers филмите са уникални. И двете. Защо няма хиксел? От случаите ти уникални са, а не мога да се взема. По принцип, тези са американски, с един номер нагоре са, но за бъдеще смятам да направя хиксел. Защо говореше, че няма нужда от добавки, а сега промотираш MyProtein? По принцип, дори в момента, когато ме спонсорят, аз ще ви го кажа, че няма нужда от добавки. Тялото не се нуждае. Всичко може да се го набавите от храна. Сега, добавката обаче си е добавка. Значението на добавка е да добавиш нещо към нещо. Хубаво е, ако имате възможност да взимате добавки, ако искате, използвайте код RANFMAP за 32% отстъпка, но не е задължително да се използват добавки. Дори в момента, като ме спонсорират, пак съм искрен с вас. Какво ти е това на окото? Уникален си. Сигурно питаш за това. Това се нарича килоид. И това се получава, когато тялото ти просто не приема външно тяло. Т.е. външно тяло при мен е било обица. Като по-малък имах обица, но се получи инфекция и имам 3 операции там. Ще правиш ли пет с Зарко сезон 2? Тайна. Дупе или гърди? И двете. Какъв си на живо? Същия. Коя е най-голямата ти мечта? Благодаря ти за хубавите видеа. Аз ти благодаря, че ги гледаш. Да оставя нещо на този свят. Семейството ми да не бъде лишавано от каквото и да било. Ще намалиш ли случаите за черния петък? Разбира се, даже в момента са намалени с 25%. Не, Светозаре, не са намалени с 25%, а с 30%. Така че ще оставя долу ли в описанието. Цялата седмица ще се намалени. Моля те да направиш клип за Коледа. Ще си помисля. Какво стана с 5 кг до целта? Качих килограмите и спрях с сирите. Честите 30 000 абоната. Благодаря ви. Какво е чувството да си собственик на фирма и на колко си? Чувството е... Аз не го осъзнавам, може би. Радостен съм, че имам тази възможност да имам собствена фирма за дрехи, онлайн търговия. Но... Трудно е, не се оплаквам, но не е лесно, защото всичко вършите вие. Колко пари правиш? Искам да започна YouTube, но ме е срам. Няма какво да те е срам. Срам те от теб. Няма значение как един човек те възприема. Важното е ти самия да се възприемеш. И не трябва да ти пука какво дори те мислят или какво говорят за теб, защото ти самия знаеш какъв си всъщност. Защо си махна бенката на пусната? Човек на детайлите. Махнах я, защото от викингската ми брада я порязвах почти всеки път, като се бръснах. Какви други продукти смяташ да добавиш към брана си за бъдеще? Много неща, които в България никой не ги прави. И никой ги няма. Каква музика слушаш? Любима песен в момента.
Сложи ми тортата. Само кондио сушон. Ака ли тази сутрин? Аз не. Аз аках. Какво мислиш за глобалното затопляне? Мисля, че е голям проблем. Някога ще направиш ли giveaway? В момента. За тези от вас, които искат да участват, харесайте видеото, последвайте ме в Instagram и напишете долу коментар, кога за първи път ме видяхте в YouTube и кое беше видеото, което ви накара да се абонирате. Следващия петък ще изтегля победителя. Ще спечелите свичър бял, черен или розов. Така че, да. Благодаря за подкрепата. Благодаря за 30 000 абоната. И това беше всичко от мен. Peace! Искали ли да ви служа за вкъщи малко това?